Здравейте, драги зрители! Вие гледате Пътят на промяната с мен, Божидара Пенчева. Днес е 25 ноември, световен ден срещу насилието над жени. Около и на тази дата насочваме внимание към този огромен социален проблем, който отдавна е добил мащабите на пандемия. Днес в студиото при мен ще ви срещна с две дами с различни истории, които за първи път застават с лицата си, за да разкажат за насилието, на което са били подложени. Вижте кои са те. Ивета Постолова е на 18 години, модел, дефилирал на подиума на най-мащабните модни събития у нас и е снимала за различни български брандове. Любовта и към модата и естетиката прераства в нещо по-голямо и през тази година Ивет създава своята първа модна колекция, с която дебютира на София Fashion Week. Само до преди година Ивет е имала дълга и токсична връзка с човек, който първоначално я е тормозил психически, а след това и физически. След поредното посегателство над нея, Ивет решава да сподели с майката на насилника, като самата тя я окуражава да се раздели с него. Вторият гост днес е Зорница Григорова на 32 години. Когато е на 15, тя заминава за чужбина с родителите си и остава там до 24 годишна възраст. Връща се в България с надеждата да открие себе си. Година по-късно се запознава със своя партньор в ансамбъл, в който той е танцор, а тя народна певица. В момента Зорница е щастливо омъжена и майка на две малки деца. В миналото си обаче тя е била жертва на сексуално и физическо насилие, психически тормоз и е преминала през няколко травмиращи токсични връзки. Днес тя изгражда наново себе си като човек и е тук да разкаже за своя път на промяната. Добре дошли, дами! Благодаря. Много ви благодаря, че сте тук и че заставате с лицата си на този ден, 25 ноември. Исках се голяма смело за това и аз оценявам много, че приехте поканата ми. Как сте, Иве? Добре съм. Зори, ти как си? С много смесени чувства днеска цял ден. Кое беше най-трудното нещо в живота ви досега, с което трябваше да се справите и да преодолеете? Споменете. Ами, всъщност аз за моя живот от 18 години, може би този 2-годишен период, през който преминах с тази токсична връзка, която беше изградена от физическо и психическо насилие и хубави моменти също, но до по-голямата част погълната от лоши преживявания, които са ми останали като травма. А при теб, Зори? И също срама или страха е по-голям? Аз със сигурност, ако трябва да се замисля кой всъщност е бил най-трудният ми момент от живота ми, не мога да избера точно един определен, тъй като в моя живот е имало доста емоционални травми, така да ги наречем. Но от 13 годишна възраст до 24 годишна възраст, със сигурност бих казала, че много от моментите ми от тинейджерството ми са били изпълнени с изключително трудни моменти, в които не съм знаела на къде да тръгна, не съм знаела какво да направя, как да се спася, да се избавя. И срама, определено срама беше и все още по-голям. Надделява над страха. Да. Вие, щом сте тук, нямате страх да говорите, да се покажете с лицата си. Да. Теб като 18 годишна, ти като човек вече минала през тинейджерството, алкохолът, наркотиците, нощните клубове, само това ли е средата и това ли са нещата, около които едно младо момиче може да изпадне в ситуация на насилие и да стане жертва? Как мислите? Наркотиците, алкохола и нощните клубове според мен са следствие от насилието, от лошите случки в живота. Те не бих казала, че са причината. Вие имате ли обяснение, първо към теб, ти как, къде намираш обяснение в това, че реално изпадаш в ситуация на насилие още в много крехка ранна възраст? Как се случи при тебе? Какво доведе до това? Питала ли си се и отговаряла ли си си на този въпрос? Да, аз вече дълго време работя над това да разбера откъде е тръгнало всичко и защо така се е случило. И аз смятам, че започва от много ранна възраст. И най-вече започва от
това къде стоят твоите родители в твоето ежедневие и най-вече дали ти можеш да вярваш и да споделяш, както и да си се научил още от малък да защитаваш себе си. И мисля, че това е изключително важно за всеки един родител. Аз вече като млад родител виждам това, че трябва да се научим да така да покажем на децата си, че могат да вярват в нас. И мисля, че оттам започва всичко. Смяташ ли, че ти е липсвала подкрепа, когато си била по-малка, че родителите ти, примерно, не са били достатъчно до тебе и не си била подкрепяна? Смятам, че родителите ми са направили всичко възможно да ми покажат, че биха ме подкрепили, но някъде се е изгубила нишката между нас и доверието между нас. Къде точно не мога да кажа. Надявам се с времето да разберем, но за сега не мога да кажа. Ивея, при теб имаш ли обяснение как изпадна в ситуация и попадна във връзка, която в началото всичко е било, както се казва, цветя и рози, но в един момент е настъпило първо психическия турмоз, след това и физическото насилие. Ами аз изцяло виня липсата на информираност по тази тема, понеже родителите ни се стараят да ни подготвят за всякакви неща в живота, като например за наркотиците и такива неща. Но аз лично никога не съм слушала за домашно насилие. Или пък как да го разпознаеш. Да, как да го разпознаеш. И всъщност аз за това искам да се говори на тази тема, понеже младите момичета и всъщност родителите не се замислят, че това е нещо толкова често срещано при нас, младите, че да се говори за това. Всички мислят, че това е само при женени двойки, които вече имат такива отношения, но всъщност това в сферата наистина при тинейджерите се среща супер често. И аз искам да се говори за това нещо, защото хората не се замислят по въпроса, докато не им се случи. И после като им се случи, не знаят какво да правят и не знаят какво да очакват.